Wow, les chevaliers du Liban. Libanon on est au Liban. Hey, got to pack up. Невероятни! Този прекрасен ден. В този прекрасен ден продължаваме с интернационална програма, защото на сцената ще излезнат да ни поздравят за нашия многокултурен фестивал една група от Армения, която ще изпълни техен национален, техен фолклорен, традиционен танец. On va accueillir sur la scène l'ensemble de danse arménien Ani. Applaudissements. Amani.